Здравейте, аз съм Калин Кръстев и често казано си мислех, че скоро няма да правя нови клипчета. Причината е, че доста хора, макар и не мнозинството, не харесваха предишни мои клипчета и това се отразяваше на личния ми живот. Но сегашното клипче е точно такова. Сигурен съм, че доста от вас няма да го харесат, но все пак е нещо, в което твърдо вярвам. И това клипче е за момиче, което се казва Виктория Петрова. Първо да започнем с това, коя е Виктория Петрова. Става дума за момиче на 22 години, което преди 3 дни, след като е завършил своя бакалавър в Щатите, сподели в Facebook пост, с който иска за нея да бъдат събрани пари, с които да й се помогне тя да учи своя магистър по бизнес менеджмент в Кеймбридж. Щеше да е много яко, ако може всички от държавата да даряваме за всички хора, които искат да учат в престижен университет, но уви, не е това ситуацията. Доста хора са избрали да дарят на нея вместо на други. Конкретно става дума за над 4000 споделяния в рамките на 3 дни. И ако отидеме на сайта на кампанията и ще видим, че за 3 дни тя е събрала над 45 000 лева, като се опитва да събере 83 000 лева. Очевидно, не можем да събереме 83 000 лева за всеки, който иска да му се плати магистратурата. Така че идва въпроса как и по какви критерии избираме да... Всъщност вие избирате, аз не съм дарил на нея нищо, но по какви критерии разни хора избират да й дарят такава сума от пари, когато има доста други хора в сходна ситуация. Ще спекулирате, ще кажете, ама ти пък откъде знаеш колко са тези хора? Не е трудно да отидете на сайта на NSA. Виждате хора между 20 и 24 години възраст и това са 270 000 души. 1/5 от тях, вероятно тъкмо са завършили бакалавър, което означава, че 50 000 души в момента биха се радвали, ако има кой да им плати магистратурата, включително и спането и разходите за живот, докато учат тази магистратура. Защото реално за това става дума. И нещото, с което аз се питам, с какво ние преценихме, объркам се, с какво вие преценихте, че това 22 годишно момиче заслужава повече от останалите 50 000 души, които искат да учат магистратура. Кратка бележка, повече са, защото и в други възрастови групи хората искат да учат магистратура просто по-късно. Те, че са повече. Но да се върнем на въпроса. Защо преценяват хората, че това момиче заслужава 83 000 лева, а не някой друг? И да започнем с това, с какво тя е по-способна от другите, защото доста хора биха казали, ами ние искаме да даваме на нея, защото тя е примерен студент и очевидно е по-способна от нашите други студенти. И всъщност тя действително има такива успехи. Ако трябва да вляза в детайли, едно от тях е приложение, което е било изтеглено над 300 000 пъти. Това е приложение, което следи вашата поза, докато седите. Можете да го използвате, ако имате безжични слушалки на Apple. И другото приложение, което тя е направила, е приложение, което да следи от колко време не сте правили нещо. Тоест, общо взето намира разликата между две дати и това е един ред код, но също е изтеглено от 12 000 души. Добре, фронтенда е повече от един ред. Но става дума за това, че тя има успехи и е била търсена от доста хора. Споменава и за други свои успехи, като например в областта на спорта, беше тук някъде, в гимназията е била капитан на отборите по тенисна маса и на отборите по футбол и също така е имала успехи по шахмат.
HR-ите сигурно се вързват на тези неща, но знаете как е в действителност. Човек отива на 5 или 10 тренировки, ако е отишла и на толкова, после си го пише в CV-то. В нейния американски колеж сигурно е имало отбор по женски футбол от 10 души и тя е била едно от най-редовните момичета там, което после заради това да може да твърди, че има лидерски умения. Нали, случват се тези неща. Аповете всъщност са голямо постижение. Да не ги омаловажаваме. Да, единия звучи елементарен, но като цяло другия е достигнал до доста хора и това е сериозен ап. Така че, да, можем да си кажем, че всъщност тя е доста талантлив човек. Вероятно е. Вероятно е. Действителността е, че обаче не всички талантливи хора в живота получават помощ от другите. Не казвам, че тя не е най-талантливата. Може би има някои хора, които са на 90% от нейния талант. Не са талантливи чак колкото нея. Но наистина седя и се питам, защо тези хора за 3 дни не изкарват 90% от парите, които изкарват 3 дни. Ако има някакъв човек, който току-що е завършил бакалавъра и не е талантлив колкото нея, той е талантлив само наполовина. Защо не може някъде хора да му съберат 20 000 души, за да си покрие магистратурата и разходите по живота през това време? Това нещо аз не го разбирам. Наистина, на мен логиката ми обягва. Да, вярвам, че тя е способна, но другото нещо, което е, че аз винаги, когато съм дарявал на хора в нужда. Особено в ситуация, където нуждата е спешна. Например, ако е нужно да се направи някаква операция, тогава може да даря. Или на хора, на които ситуацията не им се променя никога в живота. Да речеме на някакви сирачета съм дарявал. Но да даря на човек, който има добри възможности в живота, тя не изглежда като човек в нужда. И нека поставя това нещо в перспектива. Виктория, бакалавъра, който е завършила в Щатите, е по компютърни науки и изкуствен интелект. Това е най-нашумялата тема в IT сферата, но и по принцип IT сферата е най-добре заплатената професия в България. Може би не в чужбина, но в България. Така че наистина ми идва да се замисля защо 500 души решават да дарят почти 50 000 лева на човека, който вече има доказан опит, тези апове, за най-добре платената професия в страната. Това нещо аз откровено не мога да го разбера. С какво нейната нужда е по-спешна или по-наложителна от тази на други хора. Разбира се, хубаво е да можеш да си учиш магистратурата веднага след бакалавъра и доста хора ще спорят, че магистратурата в чужбина е много по-качествена от тази в България. Уверявам ви, че не е така. Това е тема за други клипчета, които други хора са ги правили и можете да намерите в интернет. Но наистина става дума за това, че окей, дори и тя да е в тази ситуация, има доста хора, които отлагат обучението си. Един от най-добрите ми приятели, той работи в продължение на 3-4 години преди да може да завърши своята магистратура и докторантура. И през това време той се осигуряваше. По принцип, да, хубаво, ако нещата ти се случват леко в живота, това определено е благо,
но не е право. Както нали, важно е всички да имаме равни възможности, имаме възможност да се образоваме, но не всички имаме правото да имаме собствен бизнес, затова не даряват хората на всеки, който реши да си направи квартално магазинче или нещо друго, защото бизнесът не е право. По същия начин, по който образованието е право само до определена възраст и след това е привилегия. Особено ако можеш да получиш същото образование на друго място 10 пъти по-евтино. Така че това е ситуацията, в която тя ни поставя. По принцип, знам, ако на този етап разни хора не са се съгласили с мене, вероятно нещо, което те ще кажат е, че аз просто злобея, завиждам, че аз или мои близки не са получили тези пари или нещо такова, което без значение дали е вярно или не, не е аргумент за това дали подобни хора наистина заслужават да получават тези пари. Защото замислете се, от тези 4000 души, които са споделили нейния пост във Facebook, от тях сигурно всеки от тях има средно по 400 приятели. Нали, някои от тях се застъпват, но да речеме, всеки от тях е имал по, не знам, 50 уникални. На мен това ми звучи като едно почти 100 до 200 хиляди души да са видели този пост. И всеки от тях да си е казал от моите стотици приятели във Фейсбук, Виктория, която може би не познаваме толкова добре, е човека, който заслужава да му се дари 100 лева. Нали, от всички тези 400 приятели, които имаме във Фейсбук, истината е, че има много, с които не общуваме, не се представят толкова добре и затова не се сещаме за тях. Но имате всеки от вас, сигурно има поне двуцифрена бройка от познати, които са пенсионери в неизгодно положение, добавено към тях хора, които имат нужда от операция или хора, които нямат възможност даже да си намерят хубава работа. Това момиче има възможност за най-добре платената работа в държавата, както ви показах. Но не само това, имаше едно място, къде тя изброява на колко места е пътувала, нали, по разни обменни програми, но все пак, вижте, тя е била в едно 7-8 държави, което някои от вас ще си кажат, ами да, нашите познати на по 20 години са били в по 3-4 държави. Лесно е да се сравнявате с хората на същата възраст, но замислете се примерно за своите родители. Майка ви или баща ви била ли е в 8 държави? Бихте ли дарили на това непознато момиче 100 лева, за да живее в поредната държава, вместо да ги дарите на ваш родител, за да отиде на почивка в държава, в която не е бил. Наистина, това са сериозни въпроси и някои хора да казват, че дори и да става дума за завист, ами чувствата се появяват, защото посочват, че нещо не е редно. И това нещо определено не изглежда редно. Има доста хора, които не са в толкова привилегировано положение, които имат доста по-голяма нужда и вероятно и които са се старали повече. Не забравяйте, че за всички хора виждаме само резултатите от техните усилия, но не точно колко са се старали. И
е доста вероятно да има хора, които са се старали повече за разни неща, на които държавата, даже семейството им не може така да отдели вече 10 000 лева, за да учат те в чужбина. Така че има доста други хора в тази ситуация. Вече сигурно започвам да се повтарям. Разбрахте моята идея. Все пак мога да добавя още малко, защото през цялото време питам защо дарявате на този човек, но така и така не отговарям на въпроса защо, нали? Просто ви давам причини да не го правите. Но истинският въпрос защо, според мен е, когато даряваме на хора, често е свързано с разни повърхностни причини. Не дарявате на някой от 400-те си приятели във Фейсбук, защото не се сещате за тях. Когато не се сещате за тях, не се чувствате виновни за тяхното положение. И като цяло, дори и те да имат повече нужда от Виктория, те не са ви толкова симпатични. Затова не дарявате на тях 100 лева. Причината да даряваме на момиче като Виктория, защото ще я видим по-често в социалните мрежи. Тя има повече представителност, по-добре се рекламира и като цяло заради хало ефект и неща свързани и с външен вид, голяма част от даренията, които се правят, са на жени и деца. Така че да, някой ще каже, то как я подкрепи тази статистика, звучи като някаква твоя си адженда да говориш глупости по темата. Kinda е така, но все пак направих своя аматьорски ресърч. Наистина е аматьорски. Нещо, което направих е, потърсих в Google благотворителна кампания за жена и съм потърсил също благотворителна кампания за мъж. Нещото, което може да видите е, че благотворителните кампании за жени става дума за организации, които събират за множество жени. Има група от хора, които са се организирали за тях. Когато отидете на благотворителна кампания за мъж, давам си сметка, че Google просто търси думата мъж да я има в статията, но все пак вижте, че най-скорошните благотворителни кампании всъщност са от преди 4 месеца. Всички тези са за един и същи 60 годишен дядо, на който къщата му е пострадала, не помня, в наводнение или в пожар беше, но веднъж на 4 месеца за човек, който наистина има нужда и предполагам не е бил и виновен за това природно бедствие. Интересно е също, че когато отидете на видеята за това клипче, дори ето това е за самия дядо и виждате, че на самия тъмбнейл дядото го няма. Има го вътре в самото клипче, но го няма на самия тъмнел, защото това няма да кара хората да натискат. Когато отидете на следващото клипче, което е за благотворителна кампания за мъж, всъщност в тъмнела те са сложили жена, защото така повече хора ще кликат на този тъмнел, като и реално то е за мъж. Мисълта ми беше, че никъде не се показва даже картинката на човека, за който се събират пари. Съвсем различно от тази ситуация, в която едно 22 годишно момиче просто може да си качи снимката и доста хора да й даряват пари, защото тя е симпатично 22 годишно момиче. Наистина, аз не виждам другите причини. Ще има доста от вас, които спорят, че някакви непознати хора, на които не сме дарявали, всичките са много лоши, неорганизирани, не са толкова сериозни и способни, колкото това момиче. Аз в момента коментирах леко фейк успехите на някакво момиче в привилегирована позиция. Вие коментирате предполаганите неумения на неконкретно назовани хора. Тъй, че
За какво си говориме? Ам, Мисля, че с това се изчерпва всичко, което имах да кажа. Клипчето и без това е много дълго и няма да се опитвам толкова да махам лошите моменти от него. Наистина, нека се създаде дискусия. Нека се създаде дискусия и в същото време, ако не ви се участва в тази дискусия или просто сте съгласни с нещата, които съм казал, можете в коментарите в YouTube просто да споделите линк към благотворителна кампания, която според вас си струва наистина. Благодаря ви, това беше от мен.